сте? Божо, дойдех не че ти плеснам улица, разбираш. Сите верувала, ти ке завършам вечер, разбираш, само ти не веруваш, разбираш. Како не, само я не веруваш. Море, тате, знаеш колко е горд на мене, бе? Па нормално ке биде горд на тебе, не ме на мене, татко, па на мене да биде горд. Вчера беше на родителски синокя. Сите петки, разбираш, класната ми изпофалила, шо да ти разправям, разбираш. Стварно ли? Стварно шо, фактури петка, профактури петка, биро петка, фотелия петка, шлепери петка. А пожарно? Против пожарно петка исто, разбираш. И сега довагам на консултации, още два предмета ми остана, довагам на консултации кай тебе, разбираш, да ти давам още една шанса да си го поправиш скептицизмус спрямо мене, разбираш. Па така кажи, от си дойдем помощ да побараш, не да ми плеснеш нещо у лице. Блажо, професор Пото ти ме изпитува за телефон, разбираш. Де види на тоя интернет някой файл отвори, разбираш, да видим някоя дефиниция за телефон, разбираш. За телефон ли бе? За воля ли не проверувам на интернет? Абе Ристо, тебе от Ивака го гледаш, ти изгледа много комплицирано. Професорите по ОТО и сите други наставници, що са тамо, они много ценят, кога не само да знаеш дефиницията на памет, но кога че му обясняш нещо со свои зборове. Да видео те разбереш материята, ме разбираш ли? Море, Блажо, разбираш, па за това дойдех кай тебе, разбираш. Ти работиш со нагледни средства, много си илустративен, разбираш, и да некоя дефиниция така да ми кажеш. Ако си за това дойден, тогаш не бъде да ми викаш, от си дойден да ми удриш у фаца. Да ти помогнам. Значи види сега, воля изгледа комплицирано. Мигто, знаеш ли телефона како функционира? Замисли, от телефона е едно големо куче. Огромно куче. И пашката му е у Радовиш, а то ти е много големо, главата му е кай цацко, да кажем, у Кавадарци. Пи, разбирай. И кога че го настапеш на пашката тука у Радовиш, че го настапеш, он со главата лае у Кавадарци. Е така работи телефона. Това е телефон. Ти разбираш. А ако ме пита за мобилен, разбираш? За мобилен? Па това е исто. Това е потпуно исто, само без куче.